Здравейте и добре дошли в предаването за книги, хора и идеи. Започваме с едни силни думи. Светът – това е този свят, в който днес живея. Понякога ме хваща яд, понякога се смея. На себе си, че вдигнах пръст. На нея, на съдбата. Но точно за това и днес търкаля се земята. Това е отказ от текста на Александър Петров за песента «Точно за това» по музика и аранжимент на Кирил Маричков от албума «Искам да кажа». И да, Кирил Маричков иска да каже нещо на вас, зрителите и читателите, с първата си книга «На прага на времето», докато, както обикновено, той сам променя времето. Вижте какво предстои. «На прага на времето» – автобиографията на Кирил Маричков. Разказ за няколко епохи – музика, любов, разочарования, успехи и забавни случки от концерти и турнета. Знаете ли, че Кирил Маричков грабва хармониката на своя прощапулник? Това не звучи кой знае колко изненадващо, но пък знаете ли, че е играл в футбол с Георгия Спарухов Гунди? Или пък, че за него Чичо Колю и Чичо Никола всъщност са лидерът на БЗНС Никола Петков и Никола Мушанов, водачът на Демократическата партия. За тези и още любопитни факти ще говорим с автора, но да си припомним накратко неговата автобиография. Кирил Маричков – един от най-популярните български музиканти. Роден в София през 1944 година. Потомък на българския революционер и политик Георги Странски, близък приятел на Христо Ботев. Баща му е юрист и дипломат, първият български посланик във Ватикана след падането на комунизма, а майка му е художничка. И до днес Кирил Маричков живее в къщата, построена през 20 век от неговия дядо, известният архитект Киро Маричков. Другият му дядо, Борис Левиев, е главен диригент на музикалния театър и първият, който го отвежда към света на музиката. Маричков се присъединява към първата българска рок-група – Бандараците, основана през 1962. Там свири на бас-китара, но след като групата се разпада през 1967 година, заедно с барабаниста Петър Цанков, основават Щурците – една от най-влиятелните български рок-групи, чието песни като «Рок в минало време», «Клетва», «Хамлет», «Конникът» и много други ще надживеят и вкуса на времето, и прага на сърцето. А историите, те ще останат на прага на времето, събрани в книгата на Кирил Маричков. Историите остават на прага на времето, а Кирил Маричков вече в студиото на библиотеката. Здравейте! Здравейте! Добре дошъл при нас. Голямо удоволствие, че имаме възможност да говорим за вашата книга, която, както ви казах преди малко, е като мост между времена, между хора, между идеи. Колко време ви отне създаването ѝ? Ами, 3 години общо взето. 3 години, да. Защото реших, че не трябва книгата да бъде весели случки с турците и такива неща. Трябва да има и по-сериозни работи, анализи на времето, някои мои виждания по разни въпроси. И така, «На прага на времето» е комбинация от 3, не от 2 наши песни. Едната е «На прага» песента. Имаме такава песен от първи албум. Втората е «Вкусът на времето», а третата е «На прага на сърцето». 3 години, 600 страници, по 200 страници на година, средно. Да. Кажете ми обаче, във време, в което изкуственият интелект създава музика под кълъп, песни се правят все повече, използвайки технологията, да. Вие чувствате ли се като рок-динозавър? И тук едно уточнение. Вие озвучавате динозавъра Рекс в филма «Играта на играчките». А, да. Да, и това е верно, че в «Играта на играчките» дублирах динозавър със специфичния му глас. Оказва се, че го правя много оригинал, както оригиналния артист. Така е. Ами, какво да ви кажа? Технологиите са нещо, на което младото поколение доброволно се подлага на това робство. На робството на технологиите. Защото това да си гледаш двама души, които седат на една пейка в докторската градина, по която често минавам,
момче и момиче, млади хора, и вместо си говорят помежду си, и двамата си гледат телефоните, и може би си чатват чрез тях, но не и директно. И това е само леката форма, има и по-тежки форми, така че всичко това, според мен, е, като се намеси в цялата история изкуствения интелект. Какво се случва с музиката обаче? Ами с музиката се случва същото, което се случва в това отношение. Вече 80 на 100 от музиката, това мога да го позная, което посета, е на принципа copy-paste. Тоест нещо се изсвирва и после се повтаря 100 пъти, нещо се изпява и после се повтаря 100 пъти. Живите музиканти е всъщност е само един. Общо взето този, който програмира музиката, той трябва да знае много неща и да прави много неща. Живото изчезва. Живото изчезва, но пък при вас не е така. Вашата семейна история, за която разказвате в книгата, е много ценна. И дядо ви, Борис Левиев, например, е завършил Берлинската консерватория. Да. И той е човека, който пръв отваря вратите към музикалния свят за вас. Да, още от съвсем малък, ама от страшно малък. С какво ще го запомните? Ами ще го запомня, че не съм видял човек и не познавам човек толкова отдаден на музиката и толкова сериозно да гледа на нея като него. Той ми казваше нещо, което съм запомнил за цял живот, защото честно казано, мен ме мързеше да свира на пиано достатъчно много и пианист не успях да стана. Но свирих доста, но той ми казваше, виж какво, Кирчо, ако не свириш един ден, разбираш само ти. Ако не свириш два дни, разбирам и аз. Ако не свириш три дни, всички разбират. Цялата публика разбира. И още нещо ми каза, което съм запомнил, че музиката е като ревнива жена. Ако не се отдадеш изцяло и напълно, тя ще те злепостави пред много хора в най-неподходящия за теб момент. Много хубав и много ценен съвет. Освен ценна, обаче, историята на вашия род можем да кажем, че е сценична, защото дядо ви пък се запознава с своята любима буквално на сцената, когато той свири на цигулка, музика на Чарли Чаплин, нали така? Точно така, да. Баба ми пее. Да, сега това е... Аз го разкрих, разконспирирах го, защото той искаше да ме прави сериозен музикант и така, т.е. нали, с симфонична музика и въобще да свира. И, което аз като се запалих по рок-н-рола, това дяволче на рок-н-рола ме зарази и аз му се отдадах напълно, той не беше доволен от тая работа. А как ви зарази това дяволче на рок-н-рола? Ами, заразата почна от един кинопреглед. Аз съм написал това в книгата, между другото. Да го издадем трите етапа, сега. Трите етапа как се поддадах на рок-н-рола. Първият етап беше един преглед в кино Левски. Тогава имаше преглед, значи новините, черно-бели, преди филма. И всеки отиваше, защото филма не беше интересен в дадения случай. Съветски беше. Имаше едно време един лав, хубав ли е филм или съветски. Въпреки, че имаше някои хубави съветски филми, да няма да си крива душата, но не бяха много. Та, отиваха заради прегледа. А там се даваше концерт на Бил Хели, ама така за една минута, и то за да се види какви дивоти стават на Запад, защото наистина концерта, те си свириха хората, Rock Around the Clock, много хубаво беше, обаче залата беше... Столовете бяха изпотрошени, хората бяха изпотрошили столовете. И ето до какво води тази дивашка американска музика. Аз тогава наистина, свирийки Моцарт, Бетовен, малко се стреснах от това нещо, да си призная. И викам, бе, хубаво, много ми хареса рока, обаче това, че чупат столове, не ми хареса. И даже сподели с мои приятели, които заедно бяхме на това преглед. Но защо чупат столовете? Как бе, много яко, дали? Както и да е, втората фаза беше Елвис Пресли и третата, разбира се, окончателната Бидълс. Тогава вече бях изцяло, разбрах, че това искам да правя, тази музика искам да правя. И започвате да я правите първо с Бандераците, а после това с Штурците. Да. Заедно с Штурците свирите Битълс, свирите Ролинг Стоунс, свирите Лед Цепелин. Точно. Но кога настъпи момента, в който си повярвахте, че имате силата за голяма рок-група? Ами,
Със свой характер. Аз още от началото, също с разделата с бандераците, и тя е описана много точно, но една от причините бяха, защото ние бяхме големи приятели, Вачо, който видях сега преди един час, преди до тук при вас. Ние беше съученик от първо отделение, много добър приятел и много ми беше тъжно, че трябва да се разделиме наистина, но така се случиха поради някакви неща, да ги прочитат книгата. Това беше една от причините фактически за разделата, че Бандарака не искаше и да чуе да правим наши песни. Въпреки, че първата си песен, моя, записах точно с бандараците в радиото, тя се наричаше Разходка. Но той не искаше и това му беше изречението. Ние от Битлз похубави песни няма да направим, така че нека си правим техните песни на Rolling Stones. И някакси ние с Пепи Цанков, който после също дойде в Щурците, първият ни барабанист, двамата просто искахме още от тогава да си правим собствен репертуар, въобще да бъдем нещо свое, а не само да свириме парчетата на другите групи, въпреки че това беше много полезно, защото това обиграва човек, да, нали, някакси като навлезе в тая музика. Това, че сме свирили примерно 100 песни на Beatles, Stones, The Who, Led Zeppelin, Deep Purple и така нататък, това ни помогна много и на нас самите, как се правят, например, аранжиментите на рок-парчетата. Те обикновено се правят от цялата група, но в нашия случай не беше така. Горе-долу общо взето всеки си правеше аранжимента на своите песен сам, но другите винаги се включваха в Щурците в това отношение. Така. Една любопитна история, която е разказана тук в книгата, но ми се иска да открехнем вратите към нея за нашите зрители, е историята на песента «Звезден час». Защо да. Тя липсва от следващия тираж на албума «Вкусът на времето»? И това ако разказваш всичко за книгата, няма да има интересно, но добре. Много накратко. И това ще кажа. Това беше... Тази песен излезе в албума «Вкусът на времето», двойния албум «Вкусът на времето». Текстът на песента е на Павел Матев и идеята е срещу сталинизма. Той е бил винаги против Сталин, сталинизма и култа на личността, както тогава се наричаше, към Сталин съответно и в България към един Вълко Червенков, който беше преди Байтошо. И това стихотворение, по това стихотворение просто е песента «Звезден час». Разбира се, ние преработихме, така направихме много рок, здрав рок така. И тогава започна възродителния процес. И всичките тези ужаси с смяна на имената и тая ужасна репресия срещу тези хора, особено в Момчилград, където е имало и стрелби, и убити, и какво ли не. И от концертна дирекция нас ни казаха, ви планираме турне в тези места, да се успокоят хората малко, нещо да им се случи хубаво, нали? И ние, разбира се, с удоволствие отиваме тях, още повече сме на тяхна страна, нали? И първият ни концерт беше в Момчилград, точно. Някой там от града, дали беше кмета или някой друг, ни разведе и ни показа следи от куршуми и въобще разправи ни трагедията. Аз викам, кой ли ще дойде на този концерт? А на концерта седат на входа на залата две барети с оръжие и на сцената още две. И празен, махнали всички столове, празно, и аз си вика, вие тук какво правите, бе? Защо сте тук на сцената? Те викат, да ви пазим. Аз викам, я по-хубаво пазете те, които направиха цялата тая такова, защото те имат нужда от пазене, ние нямаме нужда да ни пазите. Махайте се от сцената, ама те останаха, не се махат. Викам, кой ли ще дойде на концерта? Напълни са. Напълни са концерта. С едни такива малко, нали, млади хора, но малко така подтиснати. Като почнахме, оправи се атмосферата, така поразведри се положението и ние в един момент започваме да пееме песента «Звезден час». И пееме, така и по едно време, като викнаха тези хора, така всичките, така с ръцете нагоре, някои почнаха да плачат. И аз викам, чакай, какво? И в този момент осъзнавам какво пееме ние. И се спри, погледа и посрещни ме
чудо ли е станало с нас, заличен съм аз и моето име и се носи още моя глас и това е звездния ми час. Ето това нещо. И почнаха да поръчват тая песен от Кърджалийски окръг, от местата, от Разград, от там, където има повече турско население. Всеки ден я пускат по радиото. Всеки ден, всеки ден. Звезден час, звезден час. Някакъв момент някой от ченгетта в радиото загря какво става и каква е тая песен и защо те си я поръчват. Но не отнело доста време. И спряха моментално песента и нищо. И по едно време едно нещо, давам автографи на албума Вкусът на времето, който излезъл, ама вече втори тираж. Да. Първи тираж свърши, втори тираж излезъл. И момчето, което беше, това, запомних това нещо, ми каза, а защо Звезден час я няма в албума? Викам, как така да я няма? Ето има я. Ето една кълъвката пише. Една кълъвката я пише, ама в албума я няма. Е, как така в албума я няма? Ми няма я. И така се и оказа, че те в този тираж, втори или трети ли, са пуснали нова матрица, са направили специално, за да я няма тая песен. Обаче са забравили, че да сменят и кълъвката. Съдържанието я има, но иначе на носители я няма. Така, да. Може би един... Не можах, между другото, обиколих магазините да си купа един... от тези албуми, ама не можах. Не можах да намеря. Сега, ако някой от нашите зрители ви гледа и има един от тези албуми, има от тези албуми, моля да го изпрати в нашата редакция, ние ще го предадем. Да, го имам, да. Да, дано някой да ни гледа и да може да направим връзката. Може би един от най-често задаваните въпроси към вас през годините винаги е бил какъв е вкусът на времето. Обаче аз ви предлагам ние в този случай да го пропуснем. Сега ми се иска да си припомним едно старо ваше интервю, което се пази в архива на Българската национална телевизия, след което ще продължим и разговора. Колеги, видео. Има много особености, много специфични неща. Не знам как точно се получи, ама се получи. 20 век. Символът за 20 век. И група Щурците, която е група на 20 век. Все пак. Не тръгна както ни се щеше това 21 век. Пец има една песен Светлия век. От нея има една такава много хубава, много хубаво внушение. Ама май не тръгна така. Какво ще кажеш? Въпросът е как ще завърши. Ще видим. Сме живи и здрави. Доколкото си спомням и 20 век тръгна зле. И 20 век тръгна зле, и 21 век тръгна зле. Въпросът е как ще завърши, каква е вашата прогноза? 20 век беше всъщност, колкото и много нещата се промениха за добро, като че ли още по-ужасни неща се случиха. Първа, втора световна война, атомната бомба, какво ли не, въобще беше така на границата на апокалипсиса в някои моменти. 20 век тръгна ушким добре, но много бързо се изроди и се случиха още по-неприятни неща. И не знам как ще завърши. Аз съм по принцип много позитивно настроен и оптимист. По принцип съм оптимист, даже много голям и съм си страдал малко от това, защото когато човек вярва все, че хубавото ще побеждава, а то не се случва така, в дадения случай съм така по-скептицизма наделява в това отношение. Не знам, събитията се развиват по неприятен начин. Събитията се развиват. Аз обаче искам да ви питам, през всичките тези години, нямаше ли момент, в който да се изкушите, да влезете и да останете по-задълго време в политиката? Не. Аз въобще влезах в политиката по настояване, защото, дето се казва, нали, аз тогава как стана? Като започнаха тези всичките неща, аз имам една уредба озвучителна, имах тогава. То беше вече активния период на Щурците, точно от края на най-активния период на Щурците. Тогава станаха промените. Нали, говорим за 88 година. И аз 89-та тръгнах с едно мое червено жигули, между другото, не синьо, комби, да озвучавам разните събрания на разните
такива, нали, още СДС не беше образувано даже, но тези, които са опозиция. И така, лека по лека, нали, озвучавайки събрания, един път озвучих това на Зелената партия. И там станаха някакви, че се избира. Ама аз бях отишъл, даже жена ми каза, ей, да не вземеш да се запишеш някоя партия. Викам, няма, ти спокойно, няма. Аз не искам да съм партиец. Обаче отивам там, нали, озвучавам, слагам микрофон и два там такова и седа пред един мишмолт на сцената до тях, до една маса. И те избират ръководство, не знам си какво, рази такива. И по едно време една журналистка, помня, че се казваше Светослава, нещо първо беше с едно име, после се смени като са ожени, може би, казва, ами, нашият, тук виждам Кирил Маричков, него защо не го избираме? Ама избират председател. Председател и заместник председатели. И за председател беше избран Сашко Каракачанов. Така. И като избират заместник председател, аз викам, ама чакайте, аз не съм въобще. Ама ние в момента учредяваме тази партия. И взеха, че ме избраха и то за заместник председател на Зелената партия. И така много, малко бях партиец. Бързо се отказах. Защо? Ами, защото не ми харесва... Не, аз не мога да бъда дисциплиниран партиец. Аз винаги имам собствено мнение по въпросите. С някои неща съм съгласен, но с други не съм съгласен. И когато не съм съгласен, го казвам. И никога не мога да се сдържа да го кажа това, което мисля. И това не пасва с партиец, защото партиец трябва, за да е лоялен към това, да спазва точно това, което... Това беше причината там. Няма да казвам точно коя беше, какво нещо не ми хареса. Да се кажа само, че един вид се пусна, който аз съм го измислил. Това вид. Държа, че съм го измислил, но мен ми го казаха 20 години по-късно. Кой вид? Припомнете ни го. Ами, един ден ме среща един, ама 20 години по-късно и вика, бе, ти едно време си бил в Зелената партия, верно ли? Викам, да, верно. Ами ще кажа един вид за Зелената партия и ми казва този вид, с който аз съм пуснал 20 години по-рано. Защо напусна Зелената партия? Като му попитаха и аз казах, ами защото е като динята, отвънка е зелена, отвътре е червена. Сега, струва мисля, че тук е момента да видим едно друго видео, което подготвихме заедно с колегите отново от архива на Българската национална телевизия, след което се връщаме за финалните минути от този разговор. Надяваме се тази вечер всички, които присъстват на този концерт, да усетят настроението на времето, което е наше. А то е наше, защото не може да бъде повече на тези, които се опълчиха срещу времето, срещу природните закони, срещу икономическите закони, срещу здравия разум, срещу Господа, срещу всичко, срещу времето. Времето не може да бъде повече тяхно. Времето е наше. Аз не съм комунист и никога няма да бъда. Аз не съм нихилист и никога няма да бъда. Аз не съм антихрист и никога няма да бъда. Аз съм просто човек. Аз не съм екстремист и никога няма да бъда. Върнахме ви назад във времето. Върнахме ви доста назад само във времето. Само се оказа, че времето не е съвсем наше. А на кого е времето, господин Маричков? Времето си е на себе си, на времето. Това е човешко понятие, между другото, времето. То може би представлява погледнато от някаква съвсем друга гледна точка, така правилно движение в буркан. А как трябва да гледаме ние към времето според вас? Защото казвате, оказа се, че времето май не е наше. Сега може би сме на прага на времето. Обаче какво време ни предстои? Държавата е в много труден период в момента.
Ами, този труден период сами си го докарахме. Аз не мисля, че някой ни е виновен друг. Това, между другото, е и най-лошото ни качество, че искаме винаги някой друг да ни е виновен, някой друг да свърши работата, а ние да не носим отговорност и въобще да не си свършим сами работата. И това следи в дъното на ситуацията, която сме в момента. Може би пътят е тъкмо чрез четенето на книги, и то книги като вашата. Много ви благодаря за участието в предаването днес. Горещо препоръчвам на нашите зрители да я прочитат, защото мисля, че независимо към кое поколение принадлежат, ще намерят своята история тук. Напомняме ви, че може да гласувате във второто издание на нашия конкурс «Книга на годината» според зрителите на библиотеката. Може да номинирате своите фаворити в 5 категории – роман, нехудожествена литература, поезия, детска литература и дебют. Очакваме вашите предложения на имейл, както и в социалните мрежи, където ще откриете пълните условия на конкурса. А пък преди 2 дни, на 11 май, отбелязахме професионалния празник на библиотекарите. Нашия екип поздравява всички отдадени на книгите и споделените пространства за четене. По това време започва и една кампания, която продължава вече 17 години. Националната библиотечна седмица, която тази година е под наслов «Устойчиви библиотеки за устойчиво общество». Целта на кампанията е библиотеките в цялата страна да организират специални събития, да се инвестира в обновяване на пространствата и стимулиране на интереса към четенето чрез иновативни модели и практики. Така че проверете как библиотеката във вашия град участва в инициативата. Тя се организира в партньорство с Фондация Глобални библиотеки България и ще продължи до 16 май, когато ще бъдат връчени и годишните библиотечни награди. Събитието ще се проведе под куполите на Софийското Ларго в античния комплекс Сердика. А кои ще бъдат отличените тази година, подробности очаквайте в следващите предавания. Завършваме с музика от Кирил Маричков и Щурците, защото вярваме, че силата на истинската музика е в това да осмисля времето и много години след своето създаване. А вие заповядайте по същото време и следващата събота, точно в 15:30 в ефира на БНТ. Приятни почивни дни!